Здравейте! Казвам се Стефани Георова и съм дизайнер, певица и понастоящем се обучавам да стана професионална актриса. Посещавам лятната академия на American Academy of Dramatic Arts към Лос Анджелис и съм била част от курсовете на Royal Central School of Speech and Drama към Лондон. В гимназията си съм била на сцена на някои театрални постановки, пея на сцена като солист и в хор, също така свиря на пиано. Занимавала съм се по-сериозно с волейбол и с конна езда. Говоря добър немски, отличен английски и също така имам шофьорска книжка. Много ще се радвам да работим заедно.